Здравейте, казвам се Пламен Иванов и съм докторант в Стопански факултет на Софийския университет. Бих искал да ви поканя на дискусионен форум "Защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности", който ще се проведе на 15 и 16 май в ректората на Софийския университет. Събитието се организира от Софийския университет Свети Климент Охридски, Центъра за образователни услуги на Стопански факултет на Софийския университет, програма "Икономика и управление на публичните ресурси" и е с партньорството на Център за устойчиви политики и Лекс Аналитика. Като част от лекторския екип ще ви представя възможностите за изследователски проекти, които се финансират по програми на Европейския съюз. Ще се фокусираме върху стратегическите цели на Европейския съюз и как те определят насоките на изследователските проекти и насоките на иновациите. Ще разгледаме някои от основните програми, като Хоризонт Европа и Европейски съвет за иновации, Еурека, Европейски институт за иновации и технологии, Дигитална Европа. Ще дадем и някои практически насоки за това как да намирам партньори по проектите, както и как да намирам информация за отворени проектни процедури. Заповядайте, очакваме ви!